ход. И мен най-много ме харесваха. И всички казват, това момиче ще стане певица. В момента се занимавам с фехтовка, състезател съм и преподавам плуване в Спартак на малките деца. Два пъти също съм преминавала ограниченията и съм стигала зад определената ми шамандура. Пожелаваме ти успех. Мерси, да. Време е да видим дали Мари ще се удави във водите на таланта си по време на представянето си в X Factor. Здрасти. Здравейте. Здравей. Как се казваш? Мари. Занимавала ли си се с пеене до сега? Да. Къде, кога, колко време? Ами, първоначално стартирах в училище. Направихме с моите съученици и обща банда. Добре, Мари, докъде смяташ, че можеш да стигнеш в X Factor? Първо не мога да кажа със сигурност, защото аз самата не мога да определя точно. Здрави живот, да стигна до финала, пък оттам каквото Савия покажа. Какво ще ни изпееш? Ми, една от най-така любимите ми песни казва се You Give Love a Bad Name и е поздрав за цялата публика тук. Shut your heart, you bad name, you give love a bad name. I ain't your smile, you're yourself. You promise me heaven, they put me at your hell. Change of love, gonna hold on me. With patience of prison, you can't break free. Oh, you're not a gun. Yeah. Oh, there's no right to run. No one can save me. I've been watching them. Shut the тотално купо. Ами не. Кое не? Аз не мога да бъда актриса, просто... Мари? Аз съм като тресната от камион. Смачкана. Аз много се оплаших. Е така. Ти се опита... Това е някакъв ужас, разбираш ли? Това... Ти пееш като едно русо магаре. Нека да гласуваме, колеги. Аз мисля, че можем дружно да гласуваме. Да, да, така. Кой даде тон ти? Едно, две, три. Не! Пътят на Мари точно в това музикално шоу завърши с катастрофа. Тя може и да напусне X-Factor, но със сигурност името й ще бъде записано в историята на шоуто. Просто... Не мога да намеря думи. Това е... Неописуемо. След минути в X-Factor...